Добър ден! Ще правим баница на тиган. Сега ще ви покажа как трябва да се направи. Трябва да имаме кур за баница, сирени и две яйца. Така, започваме. Чупим яйцата. Оп! Така, разбъркваме. Така, слагаме сиренцето, го натрошаваме колкото може. Мен ми боли малко през четона. Така, сега тук имаме едно сиренце, него да го използваме. С налични продукти всичко е. Да, да разбъркаме така, да видим какво е станало. Още малко сирници ще сложим, така да стане по-гъста сместа. Да не стане пък много солено. Така, достатъчно солено. Сега да си измием ръчичките. Е, чак тук не мога показвай. Лъжичката вече действа ми. Така, слагаме малко олио в сместа. Е така, капваме на око. Аз така си правя на око винаги. Така и оставаме на страна. Сега пристъпваме. Тиганчето си го намасляваме. Краищата хубаво, хубаво, хубаво си го намасляваме. Така. Сега вадиме листите за баница. Аз понеже съм ги разпечатвала, вече съм вземала едно лище за предната баница. Сега ще продължа. От един пакет стават 3-4 банички, зависи колко лищата ще има. Така. Отваряме ги, вземаме едно лище. Така. И го слагаме така в тиганчето. Така, така, така да излезе отвънка. Тей. Сега вземаме от тази смес. Так, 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 так. Така. Сега пригъваме тези краища точно по... тиганчето. Хубаво, виждали се как се слагам по огличките така. Така. И така ги закрепяме. Хубаво, хубаво. Така.
Вземаме втори лист. Лана! Лана е взела някаква салфетка. Ай, остави. От дете хвърлих в коша. Така, втори лист. Така си го правим. Хубаво да улегни. Така, сега пак вземаме от тази смес. Пак цак, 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 цак. Така. Пак загъваме втория лист навътре. Така. Хубаво. Хубавичко. Така си го загъваме. Така. Така. Сега вземаме трети лист. Трети, къде си трети? Пак си го слагаме така в тиганчето. Пак си слагаме смешчица. Така. Пак загъваме. Така, така. Така, хубавичко, виждали се? Така. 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 Вземаме четвърти лист. Къса са малко, ама не пречи. Така си го поставяме пак. Така. Хубаво, така, така, така. Пак се слагаме вече последната смес. Така. И петия лист само го слагаме върху четвъртия. Тук вече няма плънка, само си го пригъваме. Така. И ще пристъпим към котлона. И това е. Сега след малко ще ви покажем вече печенето на върху котлона. Айде, бери. Слагаме на котлона да се пече. Така. Аз ще имам да взема една решетъчна лъжа. Сега да проверим дали няма залепнали краища. Ако има с решетъчната лъжица, така ги отлепяме. Отлепяме, отлепяме, да можем да я обърнем после. Да. И проверяваме отдолу дали не е залепнала. Лекичко не е залепнала. Сега вземаме капака, слагаме капака, обръщаме, приплъзваме. Мале, прилича на палачинка. И готово. Леле. След мъничко нашата баничка ще бъде готова. Хрупкава, вкусна. Просто нямам думи. Пробвайте. Правете. Много лесно става. Ще ви хареса, надявам се. И напишете. Давай. Пица! Сега иначе не приедема.
нещо нашата баничка. О, леле. Заповядай. Благодаря.